И наша първостепенна грижа е теорията. Момента е 6:30, 5 часа, нищо не мога да направя тук в парка, защото е пълно с хора и кучета. Що останаха толкова рано, не може да кажа. Апарата се намира на 5 метра, затова говори на телефона. Днешният епизод ще бъде малко по... ще вкарам една нова рубрика, която ще се нарича... Не знам как ще се нарича. Трифтвание. Трифтсторове. Разходка по магазини втора употреба. Окей, има една идея. Кажете ми вие как трябва да се нарича тази рубрика, за да мога да я вкарвам в таговите, в описанието да се намерят по-лесно. Общо взето смятам да открадна идеята на Lazy Game Reviews, LGR, която се казва LGR Thrifts. Човека ходи общо взето по магазините и пазарува разни буклуци, приболи, игри, втора употреба, разни неща, намира и някакви техники, стари компютри. Но той по принцип се е съсредоточил повече в това да търси компютърни игри и настолни игри и някакви такива неща, защото все пак той прави ревюто на игри. Аз съм се съсредоточил повече в, много добре знаете какво, техники, електроники, разни такива неща. И бля. Като цяло това ще бъде днешният епизод. Ще отида из Великотърно по магазините втора употреба и ще видим какво има там, така че хайде да тръгваме. А, ето къде съм си оставил Ансонга, бе. Окей, първият магазин, който ще посетим е Ценопад. Този комплекс се казва Lucky Land. Сега май даже не се казва и Ценопад магазина, но де да знам. Май така, като го гледам, се казва Маниер вече. Но както и да е, дрехи на килограми, една камара електроника и простоти и каквото искате. Тука влизаме. И естествено се забивам на първия щанд с електроника, който виждам. Доста кабели, доста буклуци, страшно тъмно е между другото. Мисля, че съм първият човек в магазина за деня, което е доста шантово, защото беше някъде към 3 часа на обяд. Някаква си шанта в уния с електроника, не знам какво е това като цяло. Телефони... Би трябвало с малко да светнат лампите, защото е доста тъмничко. Ето. Ура, лампи! Така, дисковите. Разробих се доста из дисковите. Не намерих нещо интересно, предимно някакви албумни на немски или пък филми на немски. Разни неща на немски. Аз немски не разбирам много. Този албум на Guns N' Roses доста ме заинтригува, обаче за съжаление диска беше малко невидим. И безкрайно много лавици с обувки, чехли, сандали, обувки.
Аз лично мисля, че да купуваш обувки втора употреба е крайно несанитарно, но на кой му пука какво мисля. Продължаваме нататък по коридора между обувките и чантите и саковите и диваните и намираме тези страхотни принтери за по 15 лева. Както гледам, тези са Canon. Сигурно ще работят, но като се замислям стилото колко струва и драйверите как лесно се намират за новите операционни системи, просто смятам, че ще трябва да пропусна. Какво имаме тук? By Brother факс машина. Да, както знаете, всеки има нужда от факс машина в днешно време. Какво имаме тук? Скенерчета. Хубави са тези всичките скенерчета за около 10 лева всеки. Предполагам, драйвери се намират. О, Аква скенер. Ай, стига бе. Не знаех, че Аква въобще правят скенери. Това изглежда интересно, но за сега ще го пропусна. И пишеща машина с автоматични функции, които всеки компютър от 99-та година оборудван с MS Word може да задмине. Ма как да му устоя само и да не го купя, бе? Някой друг път. Да, аз отдавна не бях идвал тук общо взето и магазина доста се е попроменил. Жената любезно ми каза, че на първия етаж се намират предимно тези неща, които виждате дивани, обувки и всякакви други такива парцали. Включително и тази страхотна рокля, която не мога да не си я купя. Мисля да си я сложа и да взема един акордеон, да отида на центъра и да пея I Will Survive. Реших да поровя обратно в кутията с кабели и блоклуци, за да не съм пропуснал някое съкровище. Проверих също така и клавиатурите една по една, повечето бяха доста евтини, но бяха с старите букси, не USB. Вярно бяха по 3 лева повечето, но някои от тях бяха с щупени копчета, така че пропускам за сега. И ровейки обратно в кутията с кабели и буклуци, най-накрая намерих нещо, което ще ми е от полза. Ето тези слушалки с микрофон. Микрофонът има донапрен, такива донапренчета по принцип не се продават, така че това ми прави много щастлив. Пак и за 4 лева, защо не? Та след като любезно попитах продавачката на магазина дали мога да снимам тук и тя ми каза, че няма никакъв проблем, каза се, че тя ме помни по принцип като клиент и ми каза да знам, че техниките се намират на втория етаж. Аз не знаех, че има и втория етаж, вече знам, така че отиваме на втория етаж да видим колко се е разширил магазина. Брат, то било огромно, бе. Детски играчки, детски играчки, да искаш. И обратно към секцията с изоставени лампи от IKEA, тук виждам един много хубав екземпляр за 3 лева. 3 лева, вау, това е доста добре. И още изоставени лампи, чашки, сервизи, полилей, месингов. Какво е това? Някаква лампа пак. Чашки, сервизи, свещеници, всичко нужно за един празен дом. И тук вляво от секцията с разнообразни буклуци попадаме на едни изключително страхотно прекрасни чинийки, които са само по 50 стотинки. Просто ги вземам всичките. И продължавайки напред попадаме при на баба ти дивана, вдясно стои на дядо ти дивана, а това е просто диван. Я, баже господи, вижте тази страхотна стъклена чаша на Кока-Кола, която бих я взела, защото беше само някакви 50 стотинки, но за съжаление има този ужасен Halo ефект около ръба й. Дал си с двери гуд чинийки, ня? И в крайна сметка попадаме на този инжектоплектор, който е някаква зареждачка за батерии, така като гледам. Има адаптер, има и връзка за към кола. Всеки ден, всеки час, навсякъде имаме батерии. В дясно от адския турят има една камара за хранващи кабели за компютър. По принцип има афинитет към белите, но в случая ще пропусна, защото имам 1000 такива вече. А тук виждаме една жестоко прекрасна глинена лампа, която е перфектна за нечие село, само че е изнаселена. Тук попадаме на един прекрасен аналогов кантар, който има изключително джиджина месингова лайсна на цифрите, което не му пречи да показва всеки път различна стойност, когато стъпите на него. А ето тук отдолу се намира истинският електронен кантар, който ще ви свърши повече работа. Продължавайки да се движим напред, стигаме до подвижните кошници на колелца, които са пълни догоре с своеобразни буклуци. На пръв поглед виждаме нещо ужасно и червено, което в последствие се оказва мини хладилник за една бира. А до него имаме миксер. Philips, произведен в Холандия. Това е нещо жестоко и не се среща всеки ден. Бих го взел, но от същия магазин съм си купувал подобен миксер, даже малко по-запазен от този, така че ще пропусна. Тук попадаме на нещо уникално и странно. Адела. Това е може би PA система или пък домофон. Може би това е домофонът на Адел, по който тя всеки един казва Hello! Слагаме го внимателно и прилежно обратно на мястото му, сгушкан до масажора за петички и отиваме към следващата кошница, която е The Holy Mother Load of захранвания за компютри. Боже господи, колко много захранвания. Но какво е това? Охладител с вентилаторче.
4 лева са едни пари, които не бих дал за нещо такова, но както и да е, по принцип този магазин има уникални методи за поставяне на цени върху стоките. Аз съм си купувал тук радиокъстофон за 7 лева и чадър за 10 лева, така че продължаваме нататък. Това е някакво изстрадало DVD плеерче марка Yamaha. Предполага се, че е някакво хубаво, обаче има спешна нужда от моментно лепило. Продължавайки да се движим по-настрани и вляво и по-напред и нагоре, стигаме до още клавиатури, които, както гледам, са интересни до някъде. Тази първата Dell клавиатура е с USB връзка, втората, както я гледам, май е с PS2 вход. Тук имаме един мега професионален сешоар, в който ви обещавам, че няма нито един косъм на мутан вътре в мотора. Тук горе имаме някакъв супер негнусен тостер, който не е отцапан с един тон мизерия по него. А какво е това отстрани? Някаква кутийка. А, това е мишка. Ха, мишка, на която пише Европа и е синя на цвят. Калка подходящо. Тук така obviously имаме някакъв CD плеер, който не ще да се отвори. Окей, не е CD плеер, а е кутийка за дискове. Или не си серче за дискове. Кутийка не си сер. Кутийка сер. Нямам нужда от нещо такова. Next! Продължавайки да крачим смело напред, достигаме до още буклуци, гордо дело на австрийският битовизъм. И най-отгоре виждаме един диск, който е на Britney Spears. Говорейки за Britney Spears, ето това са леглата, които магазинът предлага. Този екземпляр хвана окото ми, защото е от месинка, аз доста обичам всякакви жълти метали. Този екземпляр е само 350 лева, без матрака, така че ако някой иска, моля да заповяда. Отиваме към масичките с плюшени играчки, които са доста и разнообразни. Тук имаме някакви детски белезници и всякакви такива неща. Биберончета, шишета. Това може би е Мулан. Да, това е Мулан за 80 стотинки. Мулан. Някакво немско човеченце. Това е някаква кутийка, която е прекалено малка да сложиш каквото и да е била вътре, но прилича на кутийка за очила. Какво имаме тук нататък? Още плюшени играчки, пръстоти и несанитарни неща. Това е някакво лего нещо си. Барабанче. Винаги съм искал да имам такова леопардово портомоненце, да. Кълъвче за Sony Ericsson, който не съм ползвал от 15 години. Спинго! What the fuck? Тази игра не съм виждал никога. Бамсе е един много хубав комик за едно много мило видно и приятно миче, но моля ви се, не си издърпвайте никога анимационния филм да го гледате, защото е просто ужасен. И още няколко маси с плюшени играчки, които са доста подходящи за вашите деца, особено ако са с матици. А тук отдолу под масата имаме два старинни шкафа в бароков стил, в които вашето дете прилежно може да складира своите пури. Прираяйки пак огромната купчина с кабели, намерих ето тези слушалки, т.е. те не са слушалки, те нямат слушалка, има само микрофон, това е хедсет без слушалка, който ще ми свърчи страхотна работа за разни влогвания и такива неща. Също така намерих този заводски AV кабел, т.е. само V кабел, а то го няма, това е само за видеокартина, защото е жълт на цвят. Не, че не мога да се използва за друго, но вземам го, левче. Върнах се обратно при клавиатурите и реших да събера всички, които са с USB кабел и да ги взема, защото са по 2-3 лева. А USB клавиатури винаги ми трябват. Ми е направило впечатление, сега ги заливам с кола, сода или нещо друго. Тази специално има USB PS2 преходник, който сам по себе си струва парите, която тя струва цялата клавиатура заедно с него, така че бомба. Пък тази ми направи впечатление, че има малко по-уникален дизайн и на всичко отгоре има едно подозрително копче, което е с символ за лампичка, което ме навежда на мисълта, че това има подсветка и може би е някаква геймърска клавиатура. Тази марка сигурно е някаква известна, аз понеже съм тиквеник, не знам. Вземам я! Ами мисля, че приключихме за сега с този магазин, тръгваме си от него. По пътя срещаме тази уникална, бетонна, издържаща на ядрен удар, междублокова масичка за ракия. Спираме се малко да се насладим на нейната красота и дизайн. И благодарение на тази гледка решавам, че съм гладен и може би трябва да мина през Lidl, за да си купя нещо за ядене и нещо за пиене. След като направих няколко P-образни обиколки и нищо не си харесах от топлата витрина или от която и да е била витрина, стигнах до този щанд, където предлагат тези прекрасни розови заключвалки за велосипед, които деликатно подсказват вашата сексуална ориентация. И като че ли пинко-розовата пантера е подрезал стоките в този Lidl, стигнахме също така и до този пасатор, с който може да си пасирате розовата майонеза, розовата смес за палачинки, розовите дрешки на дъщеряви или въобще всичко розово, за което се сетите. Време е да направя една засилка към хладилника с бира и да излизам от тук, защото все пак това не е Thrift Store. Да живее цар Аргус! Добре, хайде да излизаме от този магазин и... мирише ми на кебабчета...
След като изликувах моето обезбирено тяло, реших да продължа разходката си по три в сторовете и минавайки от тук забелязвам, че тази газ станцийка или каквото е смърди изключително много на газ и се чува как фащи гъста. Смятам, че сега е момента да запаля една цигара и да помисля върху живота. Минавайки от тук стигнахме до отдел изкуства, в който едно, че е забранено да се снима, защото нали книги, но от друга страна нямаше и какво толкова да покажа, защото тук продаваха предимно грамофонни плочи втора потреба. И вече са справили с тази практика явно, защото се продали всички повтарящи се копия. И да, това даже не е и магазин, но просто реших да го отбележа тук в случая. Продължаваме напред. В началото на улица Полтава, където се намират тези страхотните къщички, които се намират върху гаражи построени, се намира ето тази сграда, в която имаше един магазин, този магазин, БИП, с акулката. Обаче вече го няма, за съжаление, и няма как да влезнем вътре да разгледаме, защото дори да влезнем вътре няма какво да разглеждаме. Магазинът е празен. Продължавайки да се движим напред, рано или късно стигаме до този магазин, който се намира в опасна близост до мола. Той се казва Хоби, верига магазини Хоби, и вътре продават ето такива неща, каквито виждате тук. Влизаме вътре в магазина и започваме да се наслаждаваме на страхотните буклуци, внесени с любов от чужбина. Сега тук малко по-набързо ще снима нещата, защото са много нагъсто сложени едно върху друго, просто не може да се стигне до някои от местата. Да не говорим, че жената, която беше на каста, малко ме гледаше накриво като снимам. Магазинът е пълен с всякакви мебели, картини, лампи и всякакви предмети от бароков, рококо, кукуруко и всякакъв друг вид стил, който аз много обичам. Като тази жестоко прекрасна холска маса, която е направена от масивно дърво, така както гледам, а не от ПДЧ или някакъв друг вид ефтин материал. Под него има някаква жестока ръчна шевна машина Singer или пък имитация на марката. Тук наблюдаваме някаква красива месингова лампа. Тук наблюдаваме много красиви месингови лампи. Един прекрасен дъбов байц над гардероб, позициониран до тези два хладилника, на които не обърнах особено много внимание. И ето насреща се вижда коридорчето, което е пълно до край с всякакви своеродни буклуци за качалки, телевизори, микровълнови печки, фотьойли, дивани, въобще от всичко по-малко и най-накрая нищо. Ела седи телевизорчето ми хвана окото, имаше горе-долу сносна цена. Също така ми хванаха окото тези тон колони, които имат нужда спешно от малко любов, въпреки че имат сърчице закачено на тях, любовта им явно не е достатъчна, все пак мембраните им са скъсани, вижда се. Върху тях има едно забравено видео, както и върху тези два CRT телевизора. Отпред пред тях има винтич и липсовидни тон колони, които така не може да разбера каква марка са, но изглеждат готино, от стара епоха са. Аз обичам такива неща. Ми лайки, лайки! Това е един шантафурит, мини проекторче с екранче, да си приглеждаш диапозитивите, лентата и така нататък. Интересна машинка, не ми е особено полезна в днешно време, разбира се. Този шкаф е готин за сервизи и чинии, има масивно дърво, месингови заключалки. Въобще готино е като цяло, като имате преди, че това е 300 лева. За повече от 300 лева колко талашитени простоти се продават в другите магазини, няма да ви казвам. Вие сами знаете много добре. Много от нещата са в комплект, разбира се, ето тези лавици, например, са комплект към шкафа, са също много готини. Този шкаф също е доста интересен. Комплект към спалнята, може би или не, не знам. Като цяло нищо не си взех от този магазин, с изключение на ето е тази липсовидна рамка, която е само за 3 лева и в нея има нечии деца, което е много странно като цяло, но какво да правиш? 3 лева. Сега магазина като цяло имаше и грамофонни плочи, които ми се искаше да проверя, обаче бяха толкова забутени на дъното на един шкаф над възможно най-ниското, просто няма кой да кличи колената си да троши за такива неща, така че преминаваме към следващият магазин, тръгваме надолу по улицата, това в случая е булевард България, май, не съм сигурен, и целта ни е да стигнем до тук. Ето това е магазинът от другата страна, като пресечем през всичките 1800 шосета от другата страна, като пресечем, разбираш ли? Магазина се казва Мебели и дрехи втора употреба, Хоби, май се казва само Хоби, айде да влизаме вътре! Магазинчето е малко, но доста зашеметително в моите очи. Помещението е може би 8 на 6 метра, но повечето от нещата, които са вътре, са тон колони, уредби, хай-фай техники и всякакви такива неща. Разбира се, имаме обичайните заподозрения като месингови абажури, като този или като тези. Стоките пак са от същия тип като предходният магазин. С което искам да подчертая, че първият магазин, който се казваше Хоби, и вторият магазин Хоби, може би са верига магазини, но не мога да бъда сигурен на 100%, пак и няма никакво значение. И първото нещо, което се забиваме, е лавицата с компакт дискове. Общо взето ситуацията е същата, както в предходният магазин, за ценопад говоря. Дисковите са немски заглавия и общо взето не ми представляват никакъв интерес. Има разни интересни, примерно класически произведения и така нататък, но не е и нещо, което да ми грабне погледа да си кажа: о боже господи, трябва да си го купя това нещо веднага. Има и доста записани дискове, така като гледам. Колекция 2003, Алабала. И като цяло доста набързо прегледах дисковете.
това са, което виждате, че те се разчита се горе-долу какво има на лавицата. Ако нещо вие видите, което аз съм пропуснал и трябвало да купя, веднага да ми кажете. Първата техника, на която смятам да се спре и да обърна внимание, е този двокасетъчен дек марка Fine Arts, който признавам си не съм чувал до сега никога. Пише, че има разните обичайни долбита там и системи за потискане шума и алабала. Тук отзад имаме разни телевизорчета, интересни. Под него има някакъв видеомагнитофон или нещо от този род, не мога да видя какво е. Може би е VHS или Betamax, не мога да видя, доста е задрънден в буклуците. Тук попадаме на една готина тон колона, която за съжаление е само една, комплектът е загубен. Не можах да разбера горе-долу каква марка е, но ми прилича на някаква винтидж от 60-те, 70-те. Също така попитах и жената и тя му увери, че колоната е една единствена, така че да. И да... човек, той е... Това е конзола. Стерео конзола. Радиограмофон, в случая така както гледам има и касетен дек. Въпреки първоначалното ми щастие, като че ли тази конзола не е кой знае какво, защото няма име, като ме навежда мисълта, че може би е някакъв Ментос, и въпреки скромната му цена се сещам, че нямам къде да го сложа, дори и да го взема. Ще мисля да имах замък. Окей, продължаваме нататък. Тук е още една самотна тон колона, която на пръв поглед ми се стори, че е JBL, обаче като се приближиха някаква друга измислена марка. Или може би не е измислена, не знам. До нея наблюдаваме една универсум уредба, която има на нея грамофон, към нея има еквалайзър, тунер, до касетъчен дек пак, сигурно ще е доста добра уредбичка, няма как да я тествам, вкъщи имам 300 уредби, нямам нужда от нея, продължаваме нататък, до нея има в кашон някакъв видеорекордер, предполагам видеомагнитофон. И продължавайки в ляво по посока уредбите, попадаме на една изключително готина сребърна Watson уредба с разни такива ини джиджини векторчета нарисувани по нея в 80-тарски стил. Също оборудвана с грамофон, само че не можа да стигна до него да го видя, защото отгоре има тези слушалки. В ляво имаме тази Schneider уредба, която е комбо. Грамофонът, както гледаме, с керамична доза и пластмасов платер, което ме навежда на мисълта, че е ефтиния всичкото това. Ще пропусна. Слушалките, така както гледам, може би са wireless. Seatronic KHI-271. Не съм я чувал тази марка модел и общо взето не знам за какво става въпрос. Преминаваме покрай рандъм масата с монитори за компютри, микровълнови печки, проксмокачки за кола и термокани. И стигаме до тази лавица с още компакт дискове, която ще пропусна за момент, за да видя какво се случва в тази прекрасна кутия с рамки за снимки. Човек никога не може да има в повече рамки за снимки, особено когато са по лев 2. Айде да видим и за секунда и тези дискове. Това са заглавията, няма да ги разглеждам щателно, защото колената ми лаят като гладни кучета. Така, тук гледам един сателитен приемник Saba, а под него виждам един страхотен CD плеер Sansui, който за съжаление е с трошен дисплей или отлепен липсващ дисплей, няма протектора за дисплея. Под него имаме този видеомагнитофон Grundig, който така като гледам няма много функции, сигурно му няма и дистанционното, но със сигурност ще е страхотен на качество. И любопитството ми ме гризе като луд хамстър, тълъщит и се връщам обратно при телевизора, за да видя какво е това нещо под него. И така като гледаме пак двукасетъчен дек. Марката My Onkyo, не съм особено сигурен, не мога да видя в тъмнотията. И общо взето това е всичко с този магазин, тръгваме си. По пътя за вкъщи не мога да ни заснема ето този майсторто, който шие сака, панталони, ризи, пердета, кълъвки, поставени на ципови, ремонт на всичко. Верно, на всичко. Ремонтира всичко. А, стига. И иначе вкъщи имам един счупен хладилник, един счупен ръчен часовник, две счупени кокоши, яйца и една дефлорирана улична котка, която има нужда от ремонт, да взема да ме го донеса. Окей, време е да направим равносметка какво купихме. На първо място тази липсовидна рамчица с трите дичица, която се оказа, че е леко пукната отстрани, но няма никакъв проблем, ще бъде залепена с лепилце. Тези чинийки по 50 стотинки. Тези две USB клавиатури, едната е малко счупена в ъгъла, както виждате, другата е тази марковата SideTech Eclipse, която се оказа някаква геймърска клавиатура. Горната е 2 лева, долната е 3 лева. Просто направо съм се минал с 50 стотинки. И двата хедсета, не знам защо съм сложил само единия тук на кадъра, но да, двата хедсета, които са слушалки с микрофон.
екранираното кабелче Cinch-Cam-Cinch Standard RCA, който е предназначен за видеовръзка. И в последния момент взех тази лампа от ценопад, която е със страхотни месингови кръченца. Както знаете много добре, аз обичам всякакви цветни метали. Взех Deal клавиатурата, която струваше 3 лева, оказа се, че е абсолютно турбо-мега-гигамаркова и на всичкото отгоре отзад има два USB входа, които, както виждате, работят, чете флашката, всичко се отваря под Windows 6 точки. Кай така съм тръгнал да тествам клавиатурите, всички работят, ето тази сайт, която е геймърската клавиатура и работи подсветката, тук работят и степените на светлосила. Въобще всичко работи перфектно, няма никакви проблеми. Окей, време е да ударим тотала за деня, да видим какво пише на касовата бележка. Клавиатура Cytec 6 лева, клавиатура Dell 3 лева, клавиатура китайче, тази която е с чупения тръп 2 лева, слушалки с микрофон 3 лева, слушалките, които са без слушалки, имат само микрофон 3 лева, елипсовидната рамка 3 лева, видеокабелът, който е RCA стандартът, жълтият 1 лев, и нощната лампа, която ми излезна най-скъпо от всичките неща 8 лева, общо 29. Като сложим и Go Grill и бирата, кажи го речи 30 лева. А, и чиниките, бе. Забравих чиниките. Значи 5 чиники по 50 стотинки, 2,50 и не 29 лева тотала, а 31,50 стотинки. Току-що видях, че всъщност слушалките са 4 лева, а не 3, така че... Да. Вече не ме бива в читаватството. 32 лева и 50 стотинки за целия ден. Този път беше слаба партия, не се разпуснах чак толкова много, по проста причина, че доста съм пазарувал и нямам нужда да се разпускам вече толкова много по тези магазини, защото няма място. Ето и някои от интересните неща, които съм купувал с годините по тези магазини, на които се заслужава да им се обърне внимание. Като например този монокасетофон, който ми струваше само 7 лева, марка Philips. Нямаше и все още няма никакви проблеми, само му изчисти главата със спирт и беше готов да върти касетките. Този диктофон Grundig ми излезна цели 3 лева. Да, 3 лева. 3. 1, 2, 3 лева. Ми излезна. Също беше перфектен. Нямаше никакви проблеми, пак само му изчисти главата и работи перфектно. Звукът е страхотен, за съжаление пак е моно, но за 3 лева толкова. Този фризьорски сешоар, който е доста винтидж и е холандски, произведен в Холандия, марка Philips, ми излезна 10 лева и е също в перфектно състояние. Този ретро винтидж калкулатор Canon Canola, който също работи перфектно и ми излезна 7 лева. Този орган Elka Artist 606, който се вижда на фона на студиото ми някой път, когато говоря в студиото си, се вижда на фон отзад. Също съм го купувал от ценопад. Излезна ми близо 300 лева, 290 или 80, вече не се спомням. И безбройните количества грамофонни плочи, които съм купувал от тези магазини за по 50 стотинки бройката. Окей, това беше всичко за днес. Това са нещата, които намерих. Еми, понеже магазините не са много във Велико Търно, ще трябва да поизчакаме няколко дена, седмици, месеца, някоя друга година, да се обнови стоката. Така че до следващият път. Till next time, yo! Arrivoa, derci. Чао, виждане. Да не сте посмяли да се абонирате за канала. И как можахте, значи? И за десерт обичайните неща подкрепете ме в Patreon с някой друг лев, защото ви обичам. Можете да проверите фен страницата ми в Facebook, също така можете да проверите другият ми канал в YouTube, в който правя само музика и качвам там от време на време музикални произведения и разни такива. Благодаря ви!